Качи се! Ниш, моля се качил. Не мисля. Мисля на 4-4. Аз гора ме е страх. Аз не ще се кача, ама... Дай! Странно ли горе? Да не се заклеща по средата? Аз ти ме е страх, защото съм много тък. Застане да ги. Кога няма се качам? Как бавно кара? А? Това е настоя? Красък, защо седи там? Аре бе, педалме, ай! Снимай го също. Чакай. Обърни. Не мога да обърна, там е горе. Еми... То по-лесно се качи от бача Жоро, обаче. То е лек. Много лек. И няма, мая. Ние сме много дълги и тежки. За боера не сме много добре.